Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За всички, които не са разбрали, имаме ново видео в влог канала, така че отивайте да го гледате, защото стана брутално. Линк към него ще успеете да откриете долу в описанието, а сега ви оставям с това видео и ви пожелавам приятно геране. А монстър е педо! И аз съм пиздур. Добре, съм педо, аз повече пиздур. Няма да идвам да снимам за... Повече няма да те викам да снимаме заедно. Изрод! Какъв ти е проблема, ей? Не всичкото отгоре. Мисля да те пощадя първия път, като те видя. Еми, такъв явно случай, трябва да ме пощадиш. Виж, искам да дойдеш и да се биеш с... Хъгилъги. Кой направих? Какво стана, бе? Ей, това стана. Брат, вие изнасилихте цялото лоби. Хвана. Само да те хвана. Айде само да не ме хващаш, а? Аз се махна от тук. Виждаш ли ги? Виждаш ли, чуваш кофик? Готови са да ги чувам. О, чувам ги. Всичко. Майко ми, страх ме да мина от тука. Правилно е, да те е страх. Ей го шумире, сякато те хвана. Добре. Ще те заболи. Здравей. Въй колко много хора! Мале. А, то минава до мене без никакъв проблем. Това си ти! Но аз отивам на друго място, защото ми свърши стамината вече. Май, ако на паралакс оцелея с три педота... Ама бич, аз не може ли някак си да си възвърна стамината? Ако не... Искам като ти иска бъдо край да мога да я ползвам, дори като е заредена наполовина. Това ти ли беше? Ми не съм аз, защото аз не играя играта на практика. Аз съм буквално някакъв ходещ спектейтър, дето не мога да направи никакъв. Добре, аз идвам насам. Пич, половината игра ли няма да имам стамина? Аре, моля ви се, тук има само неща за гонене, как да не тичам? Еми не тичаш? Дей, мишката от нерви. Съобразявай се малко. Ами как да не тичам, бе, брат? Аз съм тук на лов. Винаги ми отразява на врата, да човек. Е толкова ми е бяла кожата, като някакво огледало е. Мале, трупове, трупове, трупове. Гледай ги, бе! Ми джиджи, всичко избих аз и още един и другия нищо не направи. Сега знам поне къде сте и отивам да ви убия. Ти и още един имате равни килове и другият има с един по-малко. И че буквално си фарми афакътата, остави и да няма. Ха-ха! Дроп! Замина тоя. Не пич. А. Този е взел всичко. Малък мизерник. Малките мизерници са най-вкусни. Аз отивам на едно специално място, където знам, че няма да ми се измъкнат. Монстър е пропуснат човек! Това не е човек. Това беше другото педо май. Няма никой тук. Какво? Ай. Ма той е с... синьото буре човек ли е? Или е педо? О, не, тук педо, тук дойда ще умра. Брат, тия да не си стои просто в уния дългите тунели и никой да не отива там. Не знам... Най-точно това става. Кои тунели, бе? Ето тия дългите. За високия скок. Олеле майко, олеле майко. Тук е едно геройче, миличкото умрялото. Дараха ви 100 точки, а така. И тука няма никой. Е как да играя с играта? Знаеш какво ще направя аз? А, нахванах един. Малко ще абюзвам third person. За да оцелея. Въй не мога да повярвам. Да! Къде? Как? Аз съм един... Аз и още един сме единствените живи! Само двама сме! А другият беше на онзи зеления скок! Виждам го другия, гоня го! О, не. Ще ми свърши стамината всеки момент. Добре! А на него сигурно не. Аз избягах на перото. Ай влез, бе. Пич. Джиджи! Летс го! Само двама оцелели! Свърши времето! Ама... Аз не съм те виждал. Пак не съм педо. Цял рунт не съм те виждал. Аз те видях!
Ти тръгна се... Аз съм гонил други 5 човек. А, тук има някакво амогус човече, дето е бъгнало с буре, брат. Той е като тебе. Перфектно, значи. И познайте, това е последен рунд на Паралакс. И аз не се паднах, педо. На любимият ми мап. Дето щях да ви изкъртя главите. Много си вярваш нещо, а? Не мислиш ли? Еми, достатъчно съм я играл. Някаква амогус дойде, аз здрасти вас. Къде си, бе? А, ти защо нямаш скин? Имам скин. Кой си ти от всички? То. Сега съм бебе вече. Гигантското бебе. Оле, майко. Ти сега не се виждаш. Не! Аааа! Демоне, излез от тука, демоне! Аз си тръгвам. Демони! Демони! А, педото идва. Чудна работа. Чакай. Third person. Оле-ле. Дроп! Дроп! Не знам къде пада. Миналия го намазах, ама този няма взех да мога. Ключ. Взех ключ и още точки. Знаеш какво? Ще гласуваме, за да екстендем този мап. Да, съгласен съм. Толкова много хора има, че дори не могат да видя колко са ти общите точки. Да. 5600 от ключ. От ключ. Чакай, не, не от ключ, от какво беше това? Ти да не си взе кейс случайно. Перото! Не, взех. Взех ключ и като отворих инвентара нямах ключ. Видяхте, бягаш от нещо. Да, от педото бягам. Нямаше педо зад тебе, не знам. Защото съм бърз за това. Аре да играем на криница и да ме намериш. Айде просто да оцеля, а. Опаля. Добре, долу съм. Така, възстановявам се малко. А, бил съм получил тия шитавите ключове. Ясно защо, майка ви. Няма за монстра от хубавото, никога. А, видях педото на жълтото е. Жълто-синьото. Някаква... Ето го. А, идва при мене. Прескочи го. Беги! Беги, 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 беги! Газ, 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 газ! Мръсна газ! Не е зад нас. А, виждам ви. Здрасти, Васе! Давай да ходим на зеленото. Айде. Че аз имам стамина за възстановяване. Ох, бей! Махни си това ски, ще те убия! Изрод! Така мога да бъгна в стените, педото да не ме види. Педо! Той е умрял! А, добре. Да. Педо е умрял. Интересно. Аз се чудя защо не виждам никъде мечки. А, идва педо. Мостра, няма. Откъде го чувам? Се обърнали назад. Върни се напред си. Напред ли съм? Към мен като ходиш си напред. Сега се връщаш. Връщам ли се? Не виждам вече, аз съм отгоре. Брат, чай, че аз се обърках тотално. Добре, тук съм, тук съм. Перото минава отдолу. Защото какво го чувам. Какво виждаш от мен? Кво? Какво виждаш от мен? Малко виждам! Дроп! Зего! Какво ти ли се зареното? Да. Хей, да ти изсъхне малката п***а! Къдълберки! Добре, не е кейс, не е кейс. Да, ще го отключа обаче. Къдълбер ключ. Малък шебек! Аз откъде го купа са това? Не можеш, трябва да имаш VIP точки. Не продавам го. А, не. Дай, го продавай. Какво да го правя, какво да? Аба, аз имам такива два ключа, за какво се таковам? Си го взел. Айде, джи-джи! Бате, то... А, обе! Пич! Изкара ми акъла с тия големи крака! Малко изглежда като две педото да те гонат, нали? Добре, джи-джи. Този е с 28 и 26. Къде е това да продължим картата? Екстенд, къде е? Няма такова. Ей, лошо. Оле, не! Спидрън, имаш безкрайна стамина. Васе. Гледаш ли ме? Искам да ми кажеш. Къде си? Еми, при автобуса. Майко, влезе в канала, чай идвам с тебе. Гледаш ли ме отгоре, виждаш ли ме? Е, изгубихте, човек. Аз съм в канала в стената. Боря се за живота си, пич. Така, качвам се тук за малко. Мале, аз бъгнах. Така, здравей.
Само че от тук ако дойде педо, на къде бягаме, най-вероятно на там, но онзи път не го знам. Едното педо беше АФК и го наказаха с 5000 точки и го убиха. Излизам, нека видим какво става насам. Ти жив ли си, бе? Да, не ми ривиш главата някъде отвънка. Пичи, аз съм долу. А, еми ясно, ще не виждаш, значи. Чакай. Излязох някъде. Ама къде излязох? Както си при дървото, при автобусите, там където почнахме, трябва да ме видиш. Чакай, чакай! Ох! Видях някакъв човек. Аз съм изгубен тотално! Пичи, тая карта я познаваме и двамата, стига се прави. Ми не, канализацията няма помня. Добре, отвън съм. И отвън виждам педлото. Аз съм при розовата кола. Чакай малко. Я да видя колко се виждам. Добре, малко се виждам. Ето го едното къде е умряло до букука. До каква розова кола, бе? Брат, те... няма игра в тая игра, бе. Разбираш ли? За 5 секунди мръднах и за 5 секунди завих. И... и умря. На десетото ме убива след Фокс, манка. Какво прави този човек? Как? Това е мега счупено, което е направил той. Ти какво правиш тук, аз съм на съвсем друга част на картата, бе, пич. Да, знам. What the fuck? И се очаква да ме види. Не, не очаквах да те видя. Тук сега мини през тунелите, там няма да намериш педо със сигурност. Чакай. Гледайте си. Неадекватен. О, не. Влез в канализацията и бягай от тук, идва насам. Между другото, като си прав и си до храста не се вижда, защото си точно неговата. Да, знам. Ай, готино. Мога да го ебавам. Той може да изкочи от канализацията, затова не искам да вляза там. Но знаеш какво мога да направя? Не знам какво мога да направиш, какво мога да направиш. Къде е гаража? О, лад, аз съм... аз не съм, аз съм в друга част на мапа, наистина. Чак сега осъзнах. Ето насам, ето наляво сега има дупка. Мога влезеш през нея да отидеш в друга зона на картата, ама педото е там в момента, за тебе ще се появи. Педото е в тази зона. О, ето го излезе! Фиу, фиу, с 300, брат, гледай! Ми... Верстапен да, срещу... опа, без диска, влезе. Да, влезе в това. Срещу Хамилтън. Гле. Ма те се въртят в кръг. Опа! Виждаш ли го, виждаш ли го? Да. Аз това исках да разбера как става. Отиди го пробвай, да фък. Еми отивам. Ще изкачим Айфеловата кола, гледай сега. Оп. Оп. Е, бати, некадърника. Млъкни. Е, трябва да си знаеш, че си некадърник. Ако млъкна, няма назад. Просто изкачи обратно. Не. Не, викавате. Аре, как си? И сега? Как става това? Ако да си правилно ръба, ми дръж контрол, дръж всичко. А, така. Стой сега, сега ще почне да говоря, браво. Оп, айде, асансьора! Честит кликбейт, Васе. Какъв кликбейт? Оп, оп. Катери айфово от такова, докато ме гони педо. Дроп! Пусти го! Ти си много прост! Сега ако го пусне върху нещо, ще удари паметника и ще рикошира назад. Не! Това беше най-предсказания край, който съм виждал, между другото. Но нямаше какво друго да се случи. Човек, откъде разам, че ще дойде толкова бързо, изрода? Пак не се паднах един път, пак. Монстър е педо! Дроп! Пускай го! Айде бе, 5 секунди! Взех нещо легендарно. Махам се от тука. Какво взех? Премиум поинтс! Очаквах нещо по-така. Кейс, чао, бала. Сега играта ще убие монстъра и ще му вземе 5000 за наказание. Айде играй си, педо! Видях. Мизерник, два пъти! Често ти казвам, предпочитай да ми бе, ако остави малко време да си довърши. Аха! Този как се качи там? What? Защото бързах мега много. Намерих другото педо, ама не и хора. Между другото играят без очила и не виждам нищо. Кьорчо!
А, тук има камери! Не! Яме техо! Айде те! Техо! Това защо не работи? Чай да си намеря очилата, докато съм спрял тук. Аааа, не! Айде турикме очилцата, време е за... гонитба, Shadow Hex, кажеш. Пробвам втори път. Ти удо Shadow Hex, ти си удо Shadow... Бате, нямате никъде. Пак те няма, къмпер, мръсен, гаден. Питам се да направя едно нещо. Да, ти всеки като съм перил само се опитваш да направиш нещо и никога не те засича. Еми няма, не се получава. Чакалник мръсен. Какво чакалиш, бе? Аре, покажи се къде си, бе. Ти ли си това? Не. Не. Те па камерите нищо не показват. Бата, аз съм се стъкнал тук в един офис и не знам как да излезе. О, знам къде си, няма да си издам надолу, значи. В гадния офис. Видяха не бе, той му показа как да се качи. Знаеш какво, аз ще те тролна сам. Чули монстъра? О, не. Бате, ти лут ли си, бе? Къде беше това място? Аха, ето го. Не, не е това. Друго беше мястото. А, то дебилянка, къде е? Той се качи. Умря ли? Как бе хвана? Как? Лесно. Ми, като не идваш за мене. Ама той ни трябва да е по-бърз от мен. Да ти изсъхне героя пред мене. Да ти раде голям буклук. За драйл бе брат, най-скапания бе. Айде, лагай. Млъкни бе да ти чупна душата. И сега ще ми се паде най-скъпия трайл и като го отвориш имам всичко. Айде, дай ми най-скъпия трайл поне. Дай ми педо трайл. А, този е върху котка. Я, покажи какво ти даде. Пусни си го. Ама да покажа, това е най-безполезното нещо. Да, не, пусни си го да видя. Добре, пускам го да видиш. Той да дам къде оберки. Ееее, колко е грозно. Радваш ли си, че го имаш? Сив трайл, бате. Сив трайл. Той е синьо. На котки. Аз си говоря, че е сив. Абе, от тук дали ще мога да направя така? Чакай бе, Василе. Ти адекватно нещо такова. Виж какво се прави са. От тук скачаш, отиваш на статуята. Аз съм по-прост от бъчва, бе! От тука няма да стигнеш до статуята. Айде да млъкнеш, като не ме познаваш. Геш? Хале, аз го направих, аз го направих, аз го направих! Моля? Да бе, какъв съм адекватен, неадекватни, бе! Ела да видиш, ела да видиш, това е по-добро, това е по-добро. Аз също го направих, просто падна като върха на шапката му. Е, това е по-добро! Ела тука, бе! Не мога бе, къде си бе? Къде си? Ето тук! Къде е тук? А. Това е по-добро. Нямам стамина, GG. Перото е там, перото е там, не скачвай. Не, ще скоча. Ще умреш. Не скача. Скачай! Нямам стамина! Той идва! Моля ви, пуснете ми стамина. Хайде, дроп! Хайде, стамина, зарежди, зарежди, зарежди. Дорогу. Джинги, да много оттрепа, а... Монстър, ти си до перото, бягай! Взе ключ! Въй, браво нинджа, бягай, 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 че е за тебе! Гад мазна! А... Мазна! Той си скъси пътя, той си скъси пътя, да знаеш! Защото ти... Давай, давай, бягай! Беги! Знаеш какво? На него май му свърши стамината. И на мене ми свърши. Аз ще се опитам да направя нещо. Което не проработи! Той дали ме видя? Стамината, като ми се върне и отивам там на статуйката. Аз се тръгвам. Да знаеш, нямаме. Аз отивам от другата страна на картата. Да, пяс. Има ли нещо? Има труп. Аз се качвам върху стълбата на къщата на дървото. Два дропа изтървах, пич. Аз и двата ги взех и нямаше нищо, така че нищо не си изтървал. Еми в единия взех премиум точки. Пак е нещо. Така...
Добре, тук съм. Нека излезем. Искаш и донати? Не, за кого съм? Ето аз съм в стаята с камерите, май. Май. Помощ! Помощ, гони ни, гони ни, преследва ни! Еми да ви гони, аз се изгубих в канализацията. И оцелях. What? Абе бе, няма да игра, няма да игра, това не е тъпът, защо толкова близо се хваща бе? Аз като бях педо и от такова разстояние не може да ги пипна дори. Малумна игра, нещастници, обрете го. Качвам се върху статуята и ме боли фара. Амено, дори ме, монстъра ще умре. Ето, не мога да скочи бе, бате, това е жена на всичко. Четири педота сме. Че, ти си педо ли бе? Ей, сега ще падне тежко изнасилване. Педо ли си ти питам? Пият си. Не барай, не барай! Мой, ти мой! Гаден. Мой! Всички сте мой! Shadow Hex, гониш ли ги? Къде си? Гоня ги всички! Бурето ли, бурето ли виждаш в момента? И него ли гониш? Или той е педо? Така, чакай, чакай, чакай. Абе, там моята ще стана по-дребна, отколкото... А, защото краката ми влизат. Абе, то тука какви... Ай, това бях ти забрал, че го има. Това ти ли си, бе? Не мога видя. Не ми си ти. Shadow Hex. Ка, здравей. Ти ли ходиш по пътя в момента? Да, аз бях по пътя. Влезе в канализацията сега, нали? Да, имам 12 точки. Пускам си first person. Защо? Дроп! Изтървах. Ка. Брат, сега ще убиете повече хора от мен, защото изтървах дропа. Взех кутия! Взех златна кутия! Айде! Да ядеш златна... Но добре, къде са? Йосков? Опа! Ти умираш. Ти умираш, сладурче. Дуркович. Опа, айде! Приспах я! Аз загубих всичко, до край. Няма кой да ме спаси. Замина ми душата дори. Тука ми се стори, че видях човек, what? А, да! Мале, как го мернах без да искам! Ка, за какво е кутията? Къде бер крейт? Дали бе? Ка, сега. Use key for crate of crates. What the fuck do you mean? Рип! О, този е най-скъпия ключ, добре, отварям. Да ти съкне! И този крейт получава друг крейт. А, супер. Хат крейт! Пак шапки, пак бебета. Ако не ми даде шапка, ще си ти отмах. Имаш, мога да си взема туалетна шапка, знаеш какво? Не е толкова зелена шапка. Рип. Хатки, хатки, хатки. Имам една минута. Падаре скинчета, момче, скинчета искам. Unboxing hat crate, айде де. Кво е това зареждане? Пич. Този какво прави? Какво е това? А, паднах? Тя ме прескочи! Въй! Трябва виж каква шапка получих. Аз ще видя, ама чакай малко. Оп! Къде си? Право в мен! Той се надяна. Оп, и този го убих! Прецакам! Това се чудесен си. Прецакам, прецакам. Ебивате за нещо. Ебиваме с 24 точки съм на този огромен мап, пич. Не те бива, ебавам се. Говори. Само не знам ти къде си се заврял. А аз този пич Хамонгас опитва да убие мъртъв. Вау, колко е полезен. Това е телепортацията. Няма да стигна до там, много съм далеч. И пича, сега ще ви педо ли? Ела на пътя на селото. Там където са двете къщи, къщата на дървото. Чакай. Аз съм до автобуса почти. Е, няма време повече. Не! Еми, GG! 24 точки, най-много съм. Let's go! Добре.
Най-после се паднах педал, макар и на този огромен мап и успях да убия адски много хора. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!